И продължаваме новия кючек на Ристеми фамилия, новия хит. Робокоп Стоян Машина. Айде, Рита Машино! От Войчето Осман специално и оригинално и от неговата шефка за щастливите родители. За малкия Соти, за всички гости, за цялата фамилия да сте живи и здрави. И 100 точки за оркестъра, бъдете живи и здрави. 20 точки за Славей студио, най-доброто студио. Идемо, майстори. Чакам те на старта, Готин.
Още 100 точки от Войчето Осман от Боса специално и оригинално. И от неговата съпруга за щастливите родители, за малкия Соти и за всички гости. Може машино! За водещата на корото и за малкия принц
здрави!